18.45. Започват новините на ТВН. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Вижте по-важното от днес, 8 октомври. Поредните катастрофи по русенските улици. Хранят ли здравословно децата ни? Отново катастрофи по русенските улици и несъобразено дори арогантно поведение на шофьорите на пътя. В рамките на 24 часа в града са регистрирани повече от 5 сериозни транспортни произшествия с пострадали пешеходци. В два от случаите шофьорите, причинили инцидентите, са избягали от местопроизшествието. Дете и велосипедист пострадаха при катастрофи. Вчера сутринта момичето е било ударено, докато пресича на пешеходна пътека близо до Кръговото. Детето е с коремна травма и е настанено в болница за наблюдение. Автомобилът, блъснал непълнолетната пешеходка, се издирва, тъй като водачът не спрял на местопроизшествието. Днес по обед колоездач пострада леко, след като беше блъснат от кола на кръстовище по булевард Цар Освободител. Мъжът се разминал с леки травми и оплаха. Свидетели на инцидента успели да запишат номера на автомобила. След издирване на самоличността на водача, от прес-центъра на полицията съобщиха, че вчера същият шофьор е участвал в друг пътен инцидент. Една притеснителна новина, свързана с понижаването на температурите. По-високи сметки за ток този месец могат да очакват русенци заради рязкото застудяване. Това предупредиха от енергото, обслужващо региона. Оттам уточниха, че от началото на октомври има значително завишение на консумацията на електрическа енергия, а това няма как да не се отрази и на сметките. Според анализите на дружеството, повишеното потребление е с над 20%. По-големите разходи са регистрирани основно между 4 и 6 октомври, когато среднодневните температури са били с 11 градуса по-ниски в сравнение с тези от миналата година. От енергото отчитат още, че от началото на октомври максималното натоварване по електроразпределителната мрежа е достигнало над 950 мегавата, което е характерно за зимните месеци. Ако тенденцията за понижение на температурите се запази, до края на октомври спрямо същия период през миналата година, това ще доведе до по-сериозно потребление и съответно до по-високи сметки при битовите клиенти, чиято консумация най-силно се влияе от външните температури. Преминаваме на здравна тема. Линеен ускорител от най-висок клас на стойност 4 милиона лева получи днес онкодиспансера в Русе. Той е закупен със средства по оперативна програма Регионално развитие и е част от доставката на още 5 групи апарати в рамките на Европроект, чийто бенефициент е община Русе. Ускорителят ще се използва за лъчетерапия, която ще е изключително прецизна и щадяща пациентите. Вече е доставена планиращата система към линейния ускорител и са започнати монтажните дейности на апарата. Той е от най-висок клас и единственият в Северна България. Съоръжението произвежда радиация за унищожаване на туморни образования в човешкото тяло. Той е толкова прецизно, че лечението с него няма да засяга околните тъкани и клетки, а само раковите. Има си специален, нарича мултилив колиматор. Това е многолистно устройство, което оформя много точно и пак е свързано с самата компютърна система, много точно се оформя полето, през което влиза лъчението. И при цялото движение на апарата около тялото на пациента, той постоянно си променя слоевете листи, колко вкарва пред полето, за да ограничи или да разшири обема, спрямо обема на тумора. Следващият транш на апаратура в онкодиспансера ще е на скенер, а също и на нов компютърен томограф. След като бъде монтиран линейният ускорител, предстои да се изпробват техническите му параметри. Ще има и специално обучение на персонала. Очаква се през март ускорителят да бъде пуснат в експлоатация.
Нововъведения. Очакват учениците от 9 и 10 клас от 1 декември възстановяват военната подготовка. Това съобщи министърът на отбраната Ангел Найденов на заседание на Обществения съвет по отбранителна политика. Той поясни, че 5 часа обучение ще се добавят към 20-те предвидени за придобиване на умения за реакции при криза и различни бедствия. Вижте какво мислят русенските ученици. Наредбата постановява военното обучение да се провежда в часа на класа. Ще го ръководи класният заедно с военнослужещ, определен с заповед на министъра на отбраната, цивилен служител от териториалните структури на Централното военно окръжие или цивилно лице въз основа на сключен граждански договор. Деветокласниците ще освояват техники за оцеляване при терористични и екстремистски атаки. Ще им бъдат разяснени спасителни и евакуационни дейности. В 10-ти клас ще се изучава историята на българските въоръжени сили, екипировката на военнослужещите и различните им мисии. Ето какво мислят за въвеждането на военното обучение русенските ученици. Не мисля, че е обходимо военно обучение. Вярно, че махнаха казармата задължителното, но не мисля, че е необходимо точно на тази възраст военно обучение. Мисля, че това е добро за нашето обучение и да. Министър Найденов каза още, че се предвижда въвеждане на 90 часа военно обучение и във висшите учебни заведения. Още информация за училищата в областта. Учебните заведения са напълно готови за зимата. Това стана ясно днес по време на областната комисия по образование. По време на дискусията обаче бе очертана тревожната тенденция за намаляване на броя на учениците. В близките 1-2 години не е изключено да се стигне до закриване на учебни заведения. По данни на Регионалния инспекторат по образование, през следващите 7 години заради миграция или емиграция на родителите от системата на училищата в Русенско ще отпаднат около 7000 деца. Професионалната ни мрежа е една от най-добрите в страната. И не трябва още да се подхожа с лека ръка да избързваме да закриваме. Това е моето становище. Нали, опонентите биха казали, че не може да чакаме на училище да само закрие. Най-сериозен проблем има с запълването на паралелките в професионалните училища, тъй като за децата най-привлекателни остават хуманитарните и икономическите специалности. Според бизнеса, държавата трябва да се намеси и да диктува какво да се изучава. От училищата са на противното мнение. Бизнесът би трябвало да назначава учениците по специалността, която са завършили. Защото държавата все пак е инвестирала в тези ученици. Харчила е пари за тях. И не можеш да имаш работно място, да речем, за някакъв техник или монтьор по определена специалност и да назначиш човек, който е завършил съвършено друго образование. Това трябва да е просто регламентирано. Като цяло нивото на образованието в региона е над средното за страната, а математическата гимназия е на второ място в България по успехи на учениците в държавните зрелостни изпити. По време на днешното заседание стана ясно, че всички училища в региона ще имат лекарски кабинети. В следващите месеци ще се работи за това медицинските лица да бъдат постоянно в учебните заведения, а не по график, каквато е практиката сега. Новина и за подрастващите. Здравословното хранене при децата е един от основните приоритети на обществото и на институциите. Особено важно за правилното развитие е да се обърне специално внимание на мълчуганите от 10 месеца до 3 годишна възраст. Необходимо е всяко едно дете да приема ежедневно определен набор от продукти. Затова в Русе се грижи детска млечна кухня, контрол упражнява областната дирекция по безопасност на храните, която проверява кухненските блокове. До сега са установени само 2 нарушения. От детска млечна кухня следят строго за набавянето на препоръчителните продуктови набори в менютата на децата, коментира директорът. Екипът се стреми продуктите, които получава ежедневно, да са пресни и в срок на годност. Съставките на храната за подрастващи са утвърдени с наредба номер 2 на Министерството на здравеопазването, влязла в сила от 1 септември 2013 година. Основно изискване в нашата работа е храните, които се приготвят, да не се пържат, значи това се изисква и от нормативните документи, така че храната, която приготвяме, е основно чрез варене, готвяне на пара и печене. Севдалина Бабъркова уточни, че млечна кухня осигурява за децата 4 хранения – закуска, сутрин, преди обед и след обед и един обяд. Бонка Койчева използва услугите на институцията ежедневно. Тя е майка на момче на година и 9 месеца. Абсолютно е здравословна, смятам, и е разнообразна. И да, доволна съм. Първо, второ, десерт, доволна съм. В
В периода от 16 септември до 18 октомври Българската агенция по безопасност на храните и нейните областни дирекции извършват засилени проверки в кухненските блокове към детски ясли, градини, млечни кухни, училищни столове и бюфети. До момента са направени 140 такива, като са установени две несъответствия, касаещи сградовия фонд и оборудване, за които са съставени предписания. Наличните храни, които са в обектите, трябва да са произведени съгласно, те трябва да отговарят на изискванията на наредба 9 от 16 септември 2011 година за специфични изисквания към безопасност и качество на храни, доставени в детски ясли, детски заведения, ученически столове. Храните, които се доставят, трябва от животински происход, трябва да бъдат и заобщо храните, които се доставят в тия детски заведения, трябва да са произведени по утвърдени стандарти. Утвърдените стандарти са Стара планина за производство на местни заготовки и продукти, България за хляб и хлебни изделия, български държавни стандарти за млечни продукти и браншови стандарт за лютеница. Доктор Дяков допълни, че пресните плодове и зеленчуци, които се доставят в детските заведения, също трябва да са със сертификат за качество. Продължаваме с една любопитна новина. В късните следобедни часове в понеделник крепостта Сексагинте Приста се превърна в сцена и стана част от фестивала Екс Еротика. Зрителите видяха театралния спектакъл Блаженно наддумване, който предаде развитието на света чрез митологични разкази, шеги и задявки от миналото. Как се е появила Адамовата ябълка, след като дедо Адам лъцнал, като видял красивата баба Ева и сякаш камък му заседнал на гушата? Това разказаха Николай Кенаров и Илия Танасов в театралния спектакъл от поредицата «Фолклорен еротикон. Блаженно наддумване» на римската крепост Сексагинта Приста. Пиесата е базирана на автентични народни текстове, събирани през годините от Флорентина Балабанова от БАН. В тях са еротичните фантазни разбирания на българите от едно време, с които те си обяснявали света. Силата на този спектакъл е неговата фантазност. Това е най-голямата сила на това, как нещо, което не е познато, как човек го намества. Режисьор на постановката е Александър Събев, а костюмите са дело на Ирина Василева. Актьорите показаха неизчерпаемото въображение на народа, с което той си обяснява произхода на интимността между мъжа и жената. Направил и телото! Ама без никакъв кусур, бе, че като я види дедата ми да лъцне. Фанал е деда Божия и я турил до дедата. Ама него го не буди. Ухнал и устата и е ухнал. Ево, шавди. И Бобаева шавнала. И дедата като се стреснал и рипнал. В спектакъла са засегнати библейски теми, както и ежедневни, битови и пиперливи народни умотворения за постоянните проби и грешки на Господ в опитите му да направи мъжкото пригодно за женското и обратно. Театралната постановка бе следващата история от поредицата «Фолклорен еротикон». Представлението в Русе предшества официалния спектакъл, който ще се играе на 15 октомври в театър Сфомато в София. Ясно е кои ще са съдиите на двете срещи между отборите на Дунав и Лудогорец от 16-ти на финалите на турнира за Купата на България по футбол. На първата среща, която ще се играе утре 9 октомври от 18 часа в Разград, главен съдия ще бъде Драгомир Драганов. Реваншът, който феновете ще могат да наблюдават в Русе на 12 октомври, ще започне в 15 часа. Иван Кирилов ще бъде главен съдия на мача, а негови помощници ще са Милен Станев и Петко Павлов. Продължава надпреварата в тенис турнира за жени и девойки Приста Къп Русе 2013. Той е с международно участие, но основните фаворитки са българки. Мачовете се играят в тенис базата в парка на младежта. Турнирът е организиран от русенския клуб Приста 2011 със съдействието на Българската федерация по тенис. След квалификациите стана ясна основната схема на състезанието. 32 тенисистки ще се борят за наградния фонд в турнира, който е общо 10 000 щатски долара. Турнира протича за сега много добре, при хубаво време. Участниците са 50, имаме над 50 момичета. Квалификация основна схема от 12 различни държави, като участват най-добрите българки и това е много добре за тях, тъй като им дава
поле за изява и за печелене на точки за световната ранглиста. Сред фаворитите в индивидуалната надпревара се очертават Изабела Шиникова, Виктория Томова и Борислава Ботушарова, които са съответно на 376-то, 378-то и 510-то място в световната ранглиста, следвани от Михаела Боева на 616-та позиция. Днес Шиникова се наложи на италианката Федерика Аркидиакону с 6-4-7-5. Всички седи работят с устройства за лайв скоринг и всяка точка се предава на живо. Всеки може да гледа матча в интернет на страницата на Международната тенис федерация itftennis.com. В отборната надпревара основните претендентки са българките Изабела Шиникова и Далия Зафирова, които се класираха служебно за четвърт финал. Следват ги Ирина Мария Бара и Ева Вакано, съответно от Румъния и Холандия, и Хулия и Лютвие Есен от Турция. Финалът пред двойките ще бъде в петък следобед, а индивидуалната надпревара ще приключи в неделя, 13 октомври. Такива са новините от днешния вторник в 19 часа и 30 минути. Гледайте предаването Здраве за мен, в което ще се дискутират варикозните болести. Приятна вечер! Повторение на новините гледайте в 21.40. Предаването се излъчва с подкрепата на Няма значение какво ще е времето. С интернет и телевизия от Networks. Networks Telecommunications. През нощта на страната ще има разкъсана облачност. В източните райони ще духа слаб вятър. Утре над страната облачността ще започне да се вплътнява и през деня на места в Западна България, а през нощта срещу четвъртък и в Централна ще превали слаб дъжд. В сутрешните часове на отделни места в низините ще има мъгла. В Русе облачността ще е променлива. Минималната температура ще е 5 градуса, а максималната 19. В Букурещ ще е предимно облачно и градусите ще достигнат до 17. Предаването се излъчва с подкрепата на Супербърз интернет, перфектна цифрова и HD телевизия, Networks Telecommunications.